Yes, come on, baby! Брат, сънувах страшен сън. Какво бе, да не сънуват дракове? Не, още по-страшно. Какво ти пука, бе, нали е само сън? Абе, моите сънища по някакъв път се сбъдват. Мил, в депресия съм. Всички в TikTok ме хейтят, че съм плоска като дъска. Защо не си сложи силикон? А пари откъде? Ето ги нашите кукис. Охо! Не, аз ще ги подаваме, защото събираме пари за силикон. Тоест пък, сега пък силикон ли ще слагаш, брат ми? Първо, вече съм сестра. Второ, не, за Лили. О, ес! Като сложиш, ще ми ги покажеш ли? Единственото нещо, което мога да ти покажа е среден пръст. Ах, да го схъскам това пръстче. Изчезе пред Бернико, да викна майка ми. Добре, добре. Патенце, искаш да те запозна с моето патенце. Оф, остави ме на мира. Писна ми да те издържам, трябва да си намериш работа. Ей, сега ще поработя върху те. Ей, готово дебил. Ма ти нямаш ли си друга работа, бе, братче? Изгониха ме. Заначко ще да се слага силикон. Какво? Паза ли те останах на сухо? Да, бе, заради мен. Ти си на сухо от мен левия месец. Остави това, имам нов план как да изкараме пари. Ще крадем корабите на брат ми и ще ги продадем. Ти па си стана много предвидим. Веднага ще разбера, че сме ние. Прав си. Трябва да изценираме кажба. Добре, дай това да. Не, ще ме вкараш любов. Абе, лекичко бе. Ага, стига глупости си боксер. Аз да дадеш ти сигнал да бият по главата. Добре, шамарче, че ти свикваш жените, ти чала. Няма аз. Никали, кукис, мило силикона ти е в кърпа бързан. О, Мило, ами как ще кажа на майка ми, ако тя разбере, ще ме убие? Не, Джули, тази ще да си слага силикон. Копирачка. Мило, май съм влюбена в Янков.